Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Добър ден, уважаеми слушатели, а вече и зрители в Facebook страницата на Радио Стара Загора. Във времето за диспут, съгласно реда и условията на Българското национално радио за отразяване на предизборната кампания за народни представители на 4 април, в студиото на Радио Стара Загора започваме безплатния диспут с тема «Приоритетите в работата на Народното събрание и предизвикателствата пред Република България в следващите години». Аз съм Иван Славов, а готовност да коментират тези важни теми и проблеми имат Георги Гьоков, водач на листата в Стара Загора на БСП за България, Радостин Танев, пети в листата на коалиция ГЕРБ СДС, Искра Михайлова, водач на листата на партия Възраждане в Стара Загора, както и в Сливен, и Райчин Рачев, представител на движение на непартийните кандидати и кандидат за народен представител от листата на партията в Пловдивски 16-ти многомандатен избирателен район. Диспутът се излъчва на живо в Радио Стара Загора и в Facebook страницата на радиото. Добър ден на всички. Уточняваме, че редът за встъпителните и заключителните изявления в диспута се определя съгласно изтегления жеби от районната избирателна комисия в Стара Загора. Участниците в безплатните диспути имат свобода за преценка на времето, необходимо им за отговор на отделните въпроси, като общото време за отговори на всеки участник се следи с цел спазване на принципа на равнопоставеност на всички участници в диспута. Всеки ще получи ориентировъчно по 10 минути ефирно време. И така, в началото ви моля за кратко представяне и встъпителни думи в рамките на около 2 минути. Започваме по жреби от Георги Гьоков, водач на листата в Стара Загора на БСП за България. Заповядайте. Благодаря ви. Добър ден на слушателите на Радио Стара Загора и честит празник на по-добрата половина от човечеството. Честит 8 март. Въпреки всичко постигнато в годините след освобождението на България от турско робство и след това по отношение на правата на жените, и въпреки че трябва да признаем, че България е направено много, много повече от някои европейски страни дори, трябва да кажем, че Народното събрание, законодателя е длъжник в това отношение на българските жени. Един приет закон за равноправието между половете, между мъжете и жените, не е достатъчен. Още повече, че аз в момента, въпреки че от 2 години прият този закон, не виждам реално прилагане на практиката. Необходими са много повече действия в посока на съчетаването на трудовия и личния живот, в съчетаването на свободното време с трудовия. Всичко това трябва да бъде направено в следващото Народно събрание и да бъде в полза на българските жени. Защото на вас, мили български жени, разчитаме да утвърждавате нашите национални ценности, които са под заплаха в съвременето и под заплаха от глобализацията. Иначе, казвам се Георги Гьоков, имам честта да съм част от листата на коалиция БСП за България и да участвам в тази надпревара. Надявам се надпревара спокойна, с излагане на тези, с това какво ще правим за България, за българите, а не яростно противопоставяне. Надявам се, че това ще го потвърдят всички участници в дебата и не само в този, в и останалите. Какви са приоритетите на работата ни в следващото Народно събрание на коалицията БСП за България? Да, може би да оставим за след представянето. По жреби следва Радостин Танев, пети в листата на коалиция ГЕРБ СДС, да се представим първо и встъпителни думи от всички. Здравейте на вас и на вашите слушатели и зрители. Честит празник първо на всички жени. Казвам се Радостин Танев. На 35 години съм женен, съм с едно прекрасно детенце. Имах възможността и привилегията да бъда представител на старозагорци от партия ГЕРБ в 44-то Народно събрание. Магистър по финанси съм, преди това бях и общински съветник в Стара Загора. Смея да твърдя, че съм горд за това, че съм в една доста добра листа, бих казал най-добрата, която може да представлява Стара Загора и нейното развитие за напред. Ретин Искра Михайлова, водач на листата на партия Възраждане в Стара Загора. Встъпителни думи. Добър ден вече официално на всички участници и на слушателите и зрителите днес на Радио Стара Загора. Казвам се Искра Михайлова, на 38 години съм, специалист съм връзки с обществеността, председател съм на Възраждане
за Стара Загора, член съм на Организационния съвет на партията и първи мандат общински съветник в Общински съвет Стара Загора. Водач съм на нашата листа, която е пълна само с местни кандидати. Мисля, че ние сме единствената листа в тези избори, които сме заложили изключително и само на местни кадри. В тази кампания Възраждане влиза с една амбициозна задача да убедим възможно повече хора да повярват в себе си, да повярват в България и независимо дали те ще предпочитат нас или някоя друга организация, те трябва да гледат и да наблюдават и личностите, освен платформите, защото през последните десетилетия се нагледахме на изключително красиви обещания, на много добре подбрани думи, на страхотно пиарски изпипани програми и платформи, но в действителност, за съжаление, моментното състояние на България това не го показва на практика. Затова ние влизаме с такава една надежда, че обръщаме се към разума на българските граждани. Възраждане в интегралната бюлетина е с номер 5. И да дадем думата на Райчен Рачев, представител на движение на непартийните кандидати. Здравейте! От мен, Райчен Рачев, и от движението на непартийните кандидати, бюлетина 20. Честит специален ден на по-добрата, по-силната и по-красивата половина от човечеството. До мен е една красива отпоненка Искра, с която сме имали съвместно успешно участие вече в борба с статуквото, в борба срещу легализираното ограбване на България, а именно предотвратихме окипазяването на земи в Стара Загора и още 4 български общини от небезизвестните наши приятели от Дънди Прешъс. Нашето движение е ново като формация и като име, но много от приоритетите, за които ще говоря след малко, имат своята предистория още от 39-то и от 40-то Народно събрание, за което ще стане дума след малко. Така и да преминем към темата на нашия диспут, приоритетите в работата на 45-то Народно събрание и предизвикателствата пред Република България в следващите години. Кои са най-важните приоритети? Започваме с господин Гьоков. Преди да започна с приоритетите на следващото 45-то Народно събрание и нещата, които ще устояваме в този бъдещ парламент, трябва да започна с 44-то Народно събрание, защото ако не дадем оценка на 44-то Народно събрание, къде сме правили грешки, трудно ще ги избегнем грешките за бъдещото Народно събрание. Така че 44-то Народно събрание се отличаваше традиционно с ниско доверие. Работата му беше подчинена на премиера. Много хора се задаваха въпроса, ние парламентарна република ли сме или сме премиерска република. От мнозинството произвеждаха нетрайно и лобистко законодателство. Мога да давам хиляди примери, но един от тия примери е обществените поръчки в болниците, как в лечебните заведения, как се извършваха, различно за държавните, които бяха задължени да купуват лекарства с обществени поръчки, а останалите частните болници да вземат за изгодната за тях цена. Има много други такива примери, няма да се спирам на тях. Общо взето неустойчиво законодателство, приемат се закони, които след няма и месец-два трябва да бъдат променени. Един такъв закон е, например, закона за социалните услуги, който още преди да влезе в действие, го променяхме няколко пъти Народно събрание. Иначе, когато говорим за предимства, за предизвикателства и приоритети в следващото Народно събрание, трябва да кажем, че ние поставяме на дневен ред да възстановим демокрацията и доверието в институциите, защото това е най-важно. Институциите загубяха тотално доверие през последните години, доверието на хората. Да възстановим нормалните икономически отношения и възможностите, равните възможности за всички. Моето убеждение е, че съвременната ни икономика изисква държавата да играе далеч по-голяма роля отколкото до сега. Мисля, че това е желанието на всички българи. Тръгваме с позитивна кампания. Стъпваме на 4-годишния си опит на категорична и конструктивна опозиция, последователна опозиция. Гледаме напред и имаме какво да кажем на българите, защото се явяваме с ясна, точна, конкретна програма и с желанието не да управляваме, а да решаваме проблеми. А проблемите са много. Ако се задълбочим в тях, няма да ни стигнат сигурно времето за 5 дебата да ги
очертаваме проблемите, но общо взето най-съществени са ниски доходи, масова бедност, недопустими неравенства, отчаиваща демографска картина, влошено здравеопазване, корупция, зависима съдебна система, задълбочаващи се регионални различия. БСП има ясна и конкретна предизборна програма и план за прилагането, за управлението на страната, базирана на нашата визия за България, която наскоро изработихме с участието на много българи, у която очаквахме да се обединим всички, защото в нея сме написали приоритетите, които наистина стоят пред българите и проблемите за решаване. Тази програма ни дава увереност, че още с летящ старт може да започнем да решаваме проблемите. По всички сектори, които през последните 4 години си позволявам да твърдя, че се задълбочиха изключително много. Икономика, здравеопазване, доходи, бедност и неравенство, образование, екология, това са предизвикателствата пред България и пред българите. Това ще бъде и фокуса на работата на парламентарната група на БСП за България в следващото Народно събрание. Да продължим след малко с приоритетите ви, да дадем възможност и на господин Танев да каже какви са приоритетите на коалиция ГЕРБ СДС. Здравейте отново. Приоритетите ще в днескашния дебат ще ги разделя на два типа. Един ще бъдат националните приоритети, след това ще споделя това, което мислим и зад което заставаме тук в Стара Загора. Първо важно, така, което се поставя като основна цел, е планното повишаване на доходите на българите. Защото за разлика от колегите, ние има на какво да стъпим и има какво да покажем. Имайки предвид, ще дам за пример минималната работна заплата 2017 година и това, което имаме в края на мандата 2021 година, ясно показва, че цифрите ясно говорят за това, че имаме повишение на минималната работна заплата с над 40%. Също се отнася и до средната работна такава. Ако искаме ние да имаме, освен по-високи доходи, като минимална работна заплата, като средна работна заплата, което пряко е свързано и с актуализацията на пенсиите, тъй като няма какво да си говорим, всеки един от нас, ако някой тук може да каже, че пенсиите към момента са това, което не се иска да бъдат, ясно е, че всички искаме пенсиите да бъдат по-високи. Не трябва да забравяме откъде сме тръгнали. Надявам се наистина колегите от БСП този път да бъдат конструктивна на опозиция, а не както често се наблюдаваше, когато те предлагат свои предложения, които много добре представят в медиите, всъщност да не присъстват в зала и да няма как да ги защитят. Но въпреки това ние продължаваме да работим освен за повишаване на стандарта на живот на българите, продължаваме да работим за това да направим една модерна образователна система. Модерна образователна система, която да отговаря на изискванията на бизнеса, такива каквито са днес в България, Европа и в света, да дадем възможност и да продължим политиката си по приобщаване на ученици към образователната система. Виждаме, че ефекта, който постигнахме през тези 4 години, даде своя резултат. Постепенната, постоянна политика със сигурност ще даде още повече такива резултати. Разширяването на образователните институции, даване на възможност знанието да придобие своето значение, когато става въпрос за бизнес, също е един от приоритетите, върху който ще работим. Изключително важна програма, която ние ще продължим да правим, това е програмата за саниране. Това, което ние предлагаме и за което заставаме не само с думи, а заставаме и с действия, които имаме назад във времето и сега, ще бъдат санирани нови 2000 многофамилни сгради. И естествено с приоритет ще бъдат тези, които към момента имат подписани договори. Новото в тази програма е, че ще дадем възможност и на 2000 еднофамилни къщи също да бъдат санирани. Това осигурява над 120 000 семейства, нови домове и качествени домове. Естествено, когато говорим за образование и бизнес, не трябва да забравяме и иновациите и новите технологии. И именно поради това ние ще се постараем да инвестираме достатъчно средства в разработването на както на внедряване на повече иновации в бизнеса, повече иновации, нови технологии и в различните институции, както от национално, така и от местно равнище. Останалите ще се ги запазя за малко по-късно. Добре, да кажем Искра Михайлова, да каже приоритетите на Възраждане. Да, аз преди да кажа приоритетите на Възраждане, тъй като тук се изкоментира и предходното Народно събрание,
Аз няма да го коментирам, защото то беше коментирано от целия български народ в продължение на многохилядните протести, които продължиха цяла година. Това е ясна оценка за това каква работа се е свършила там. Възраждане, аз, както казах и в встъпителните си думи, е изправена пред една много сериозна борба за убеждаване на хората в това, че е възможен друг модел на управление. Ние от Възраждане винаги сме твърдели, че към момента България не е съвсем суверенна държава и че всъщност управлението, което в момента се осъществява, не е спрямо българския национален интерес. Ние искаме чрез нашите представители по региони да направим представителство на българските граждани, което да декларира точно това. Хора, които се грижат за българския национален интерес и хора, които остават достъпни и отчитащи се пред българския народ, а не пред чужди посолства и пред олигархични кръгове. Хора, които ще се борят за това интересите на всички български граждани да бъдат равно представени и защитавани в Народното събрание. Това е една много сложна задача, която между другото ще стои пред всички представители, които попаднат в следващото Народно събрание. Трябва да кажа нашия основен приоритет, с който и Възраждане всъщност е създадена, и това е демографската катастрофа. Ние имаме вече нашите постъпки, тъй като част от субсидията, която ние спечелихме на миналите парламентарни избори, отиде точно за това да подпомага асистираната репродукция за хора, които имат този проблем. Тоест, това е нашата заявка, това, което сме могли, ние сме направили в тази посока. Но демографската катастрофа е много повече от това. И тъй като господин Танев преди малко каза, че говори в цифри за това, което са свършили, и аз ще говоря в цифри за това, което се свърши през последните 10 години. По данни на Националния статистически институт, България намалява с по 133 човека на ден. Всеки може да провери сам тази информация, ако му се струва шокираща, плашеща и ужасяваща, каквато се струва на мен и на хората от моята политическа организация. От 2009 до 2019 година имаме, като съпоставка, между 2009 и 2019 имаме 20 000 деца по-малко родени през 2019 година. Смъртността 2019 година е 100 000 български граждани, като това е преди кризата, която обясняваше до момента това, че ние от 224 страни се намираме на 6-то място по смъртност. Това са проблеми, които показват огромни дефицити и липси в почти всеки сектор на нашата държавност. Говорим за здравеопазване, говорим за демографската политика и катастрофа. Всъщност, първото, което Възраждане ще направи, попадайки в Народното събрание, е да предприеме пакет от мерки точно за това, защото ние последните 10 години слушаме безкрайно много как ще борим демографията, но всъщност имаше организации, които влизаха с такава платформа и ние ръст в тази посока не видяхме, напротив, виждаме спад. По отношение на доходите, което може би и малко по-късно ще засегна и аз във втората част на разговора, когато коментираме местните конкретно проблеми, които предстоят да решаваме в следващото събрание. 1 586 000 българи живеят под и на ръба на бедността. Това са 22% от населението, почти 23% от населението на Република България. Така че няма как приоритет да не бъде демографската катастрофа. По отношение на това, аз нямаше да го коментирам, но бях предизвикана от изказването на политическия опонент на среща. По отношение на образователната система и колко добре се справя тя. Всъщност аз смятам, че точно последната година се видяха изключително огромните липси в това да бъде модернизирана образователната система и те рязко занижиха качеството на образование тук. В момента ние пуснем едни тестове в училищата и видим на какво ниво са децата ни след начина, по който трябваше и бяха обучавани. Те, да не говорим за хаоса, да не говорим колко деца въобще нямаха достъп до такъв вид обучение електронно, каквото се наложи да правят. В смисъл, нещата са повече от трагични и повече от ужасяващи. Аз не знам кой би имал смелостта да се похвали с това нещо. Да оставим за по-нататък и останалите в разговора, в останалите приоритети, да дадем думата в крайна сметка и на Райчен Рачев. Движението на непартийните кандидати има съвсем ясен план, има стройна и много добра всъщност програма и ясни цели. Законодателните инициативи условно ще ги разделя на три нива. Първото ниво, това са животоспасяващи спешни закони за изменение и допълнение на сега съществуващи нормативни актове. Второто ниво са евентуално нови нормативни актове. И третото ниво, ако се стигне до там,
е обсъждане на Конституцията на Република България. По отношение на спешните ремонти, които се налагат благодарение на досегашните политики, можем да ги разделим в няколко направления. Стана дума за доходите. Първото важно нещо, за да имат хората по-високи доходи, е да не им се съдират отново и отново кожите и да не бъдат изтупвани като брашнени чували. А това предстои съвсем скоро. Предстои стичане на срок по наредба 5 от 2006 за паспортизация на жилищните сгради. В най-скромните преценки 500 лева ще трябва да плати всяко семейство за всеки апартамент или къща или вила. Реално сумите ще бъдат над 1000 лева. Ако се влезе в един осложнен режим чрез общините, ще умножим по 3, защото ще се намесят частните съдия и изпълнители. Така че първо трябва да спрем ограбването на българския народ и някои документи, някои нормативни актове или трябва да им бъде прекратено действието, или трябва да бъдат основно ревизирани. Между другото, за първи път още през 2008 година Минчо Христов в Народно събрание предлага промени в Закона за енергийната ефективност. За съжаление, партизанските интереси на тогавашната политическа конфигурация не позволява стопиране на тази наредба, но той тогава успява да предоврати налагането на такса електромер. Вероятно, повечето български граждани са забравили, но идеята на енергоразпределителните дружества е била по 5 лева от домакинство за електромер. Може да сметнете до сега колко пари са ви спестени. Второто направление, за да се повишат доходите, е да се осигурят събирането на средства в страната, в фиска, в българската хазна. А това може да стане с наложителни спешни промени, примерно в данъчния кодекс. Ние много добре знаем, че милиарди години всяка година оттичат в частни джобове, благодарение на дупки, съзнателно оставени в схемата по изплащане на ДДС. Знаем, че от митническите складове на Лукойл изтичат за милиарди акцизи. Знаем още много неща, включително и факта, неоспоримия факт, че някои лица дължат или корпорации дължат стотици милиони на българската хазна и едва когато по политически причини се налага, се предявяват някакви претенции към тях. Най-добрия пример и най-последния е с господин Божков. Това, освен всичко друго, означава и корупция на всички институции, които се занимават с тази тема. По отношение на здравето и демографията има нужда от изключително спешни ремонти в Закона за здравето. На първо място трябва да се върне правото на свободен избор. Самата тъй наречена представителна демокрация се крепи на едно проявление на това право, а именно правото ни да гласуваме свободно. Но ние трябва и да можем да избираме свободно дали някой да вкарва някакви субстанции в собствените ни тела и дали трябва да допускаме чрез сертификати за робство, както аз наричам COVID-сертификатите, да бъдат малтретирани, репресирани тези, които отказват да си признаят за роби. По отношение на образованието, това е една дълга и тежка и, за съжаление, много мрачна тема. В нея ние имаме толкова много предложения, че времето наистина няма да стигне да бъдат обсъдени. И четвъртото основно направление, в което ние ще се концентрираме в рамките на спешните реформи и спешните промени и кръпки в сега действащото законодателство, това е по начина за вземане на решения. Предполагам, тези, които са чели българската конституция, си спомня член 1, алинея 2, в който се казва, че цялата власт проистича от народа, т.е. от всички нас. Ние сме суверенът в тази държава. Само че цялата конституция след този член и тази алинея говори само за институциите и не става дума за суверена. Има един закон за прякото участие на гражданите в изпълнителната власт и местно самоуправление и той трябва да бъде спешно ремонтиран, за да може суверена да взима стратегическите решения, защото може би ни се налага да преосмислим своя цивилизационен избор. Аз ви предлагам да влезнем в диалог вече по повече конкретика, може би по повече регионални приоритети. Господин Гьоков, какви са вашите виждания? Какво трябва да направи първо Народното събрание, може би по отношение на нашия регион? Едва ли за краткото време на едни дебати, ограничено време на едни дебати, можем да представим в цялост програмите си на партиите. БСП традиционно има много богата програма за изборите, какво предлагаме. И тази програма сме устоявали до момента в предишното Народно събрание.
основните проблеми ги очертахме. Доходи, ниски доходи, бедност, неравенства, демографска катастрофа. Предлагаме решения по всички тези въпроси за работещите, повишаване на доходите чрез стабилизиране на икономиката и чрез редица механизми, които може държавата да въздейства върху тия доходи. Например, като определяне на механизъм за минималната работна заплата. Внимание към уязвимите групи, които са най-засегнати от ниските доходи, от бедността и от неравенства. Пенсионерите, 2 милиона и 200 хиляди човека, които живеят на границата на бедността. Предлагам преизчисляване на пенсиите на всички пенсионери, което можеше да бъде направено и до момента, но за съжаление няма разбиране в момента от управляващото мнозинство. Младите хора, повишаване на доходите им, за да ги задържим в България, да върнем останалите, които са излезли навън от страната, защото България се нуждае от тях. Повишаване на доходите им чрез адекватни данъчни облекчения, чрез подпомагане на семейства с повече деца. Друг проблем са хората с увреждания, адекватно законодателство за тях, защото до момента то не е такова. За миг не съм забравил за проблемите на моя избирателен район, 27-ми многомандатен, който се простира върху област Стара Загора. Не е забравила и парламентарната група на БСП за България, БСП като партия. Сега всички днес говорят за основния и огромен проблем на областта. Той не е само на Стара Загора, той е на страната, но се очертава като такъв основно за Стара Загора и околните области. Това е минно-енергийния комплекс Марица-Исток, където има проблем, сериозен проблем. Било то от зелената сделка, било то отношението на управляващите към комплекса. Така че ние предлагаме решения за там. Лично моето мнение, пък и мнението на партията, която представляваме, че енергийните ресурси на комплекса трябва да бъдат използвани до последно, а възможностите на зелената сделка да се използват и за заместваща икономика в Стара Загора и в региона. Друг проблем на Старозагорския район е здравеопазването. И когато говоря за здравеопазването, имам предвид и така действащата криза в здравеопазването, свързана с COVID-кризата. Някои от общинските болници дори не разкриха COVID-отделение, ако се спомнят хората. Има проблеми с общинството за здравеопазване. Приватизацията в Раднево на болницата и забележете на медицинския център. Проблемите с общинските болници в Гълъбово и Чирпан, недофинансирането им, отношението на управляващи към общинското здравеопазване. Не на последно място ще споменах сред приоритетите за Стара Загора и инфраструктурата. Ние, въпреки че сме област с едно от сравнително добро състояние на пътищата, Стара Загора има огромен проблем и то не е за хората основно, а за икономиката на Стара Загора. Това са прословутите връзки с автомагистрала Тракия, които за момента си е една и като гледам как се действа, няма да има следваща. Така че проблемите са много за региона. Ние предлагаме решение, очакваме хората да ни подкрепят, защото трябва да има промяна. Да дадем думата и на господин Танев. Вие как виждате тези вече поставени проблеми? Ясно е да се знае, че всеки един от кандидатите за народни представители, който ще представлява ГЕРБ и регион Стара Загора в следващия парламент, ще работи и сме се поставили като наши основни приоритети. Това е образованието и инвестициите. Съответно, няма да говоря общо само за образование и инвестиции, че нещо трябва да се подобри. Аз ще бъда малко по-конкретен. Когато говорим за добри инвестиции, ние трябва да имаме модерна и добра образователна система. Не трябва да забравяме, че това, което ние слагаме като наш приоритет за следващото народно събрание е да достигнем средна работна заплата за учителите до 2500 лева, а за хората в университетите до 2800 лева. Нещо, което мисля, че предходните 4 години доказахме, че можем да направим. Модерната образователна система и залагането на Старозагорски регион като център за технологично развитие. Една тема, по която ние работим повече от 3 години заедно с община Стара Загора. Една тема, която вече дава своите резултати с новото училище, което имаме, с специалности в университета, които бяха открити. Така че това са
двете теми, когато говорим за образование, по които ще продължаваме да работим, подчертавам. Когато говорим за здравеопазването, първо да се върна само и на образованието, и аз сме твърдя, че учителите в Стара Загора пък и не само се справиха безпрецедентно в тази ситуация, в която бяха поставени. И искам само да кажа едно благодаря като родител на ученик, който беше на онлайн обучение. Подкрепата за държавната и общинската болница. Видяхме, че през първата и втората вълна общинската болница в Стара Загора се справи изключително добре. С професионалистите, които работят там, сме да твърдят, че в Стара Загора кризата, такава каквато беше в други области, в цялата област говоря, в други области не беше толкова силно усетена. Именно за това ние като народни представители в следващия парламент ще работим за подкрепа на болницата и естествено не само за подобряване на инфраструктурата и ако трябва да се върна назад във времето и видим как се движи болницата, сме да твърдя, че имаме някакви резултати. Но нещо изключително важно за здравеопазването в нашия град. А това е именно предоставянето на агрокомплекс от страна на държавата на община Стара Загора. Защо е важно? Защото това ще ни даде възможност ние да организираме нашето здравеопазване на едно място, което и до болничната помощ, което със сигурност ще спомогне за по-доброто му качество от тук нататък. Създаването на нови индустриални зони. Допреди две години в Стара Загора представяхме на идващите инвеститори едни голи полета, в които им казахме, тук ще има нещо. Сега имаме модерна индустриална зона от европейски тип, която е пълна на 50%, в която имаме инвеститор класа регистриран и то местен бизнес, което е от изключително важно значение за развитието на региона. Създаването на нови индустриални зони и прехвърлянето на летището към общината или създаването на индустриална зона там със сигурност ще спомогне за икономическото развитие и запазване на високия брутен вътрешен продукт, който нашата област дава към държавния бюджет. И това е нещо, върху което трябва да работим. Индустриалната зона в Казълнък е тема, която стои на дневен ред и която очакват да бъде завършена. Последната година след местните избори виждаме, че Черпан е град, в който така доста се раздвижиха нещата. Именно за това смятаме, че там също трябва да бъде изградена индустриална зона. Ако ние искаме да имаме силна икономически област, аз продължавам да твърдя, че индустриалните зони в областта трябва да бъдат обединени и да работят в една посока, защото отделните така или иначе региони на областта дават възможност за привличането на различен тип инвеститори, а сами по себе си те биха спомогнали за това ние да развием региона си. Когато говорим за инфраструктура, смея да твърдя, че до някъде мога да се съглася с господин Гьоков. Именно за това ние се поставяме като приоритет не общо отново всички пътища. Поставяме три основни връзки към областния център, а именно връзката Черпан-Стара Загора, Стара Загора-Нова Загора и разбира се връзката от магистрала Тракия към града. Това е важно, защото ако ние успеем да направим, аз вярвам, че ще се случи това, да направим летището индустриална зона, инфраструктурата така или иначе ще бъде неизбежна. Виждаме, че в момента развитието на града ни е стигнало до там, че имаме инвеститори, имаме интерес от инвеститори, които имат нужда от по-големи терени. Ако искаме ние да се развиваме, трябва да ги осигурим. Да дадем думата и на дамата в нашето каре. Искра Михайлова, какви регионални приоритети виждате? Предвид действително ограниченото време и предвид това, че сме в 21 век, програмата на Възраждане е публикувана. Ние там имаме абсолютно разписани нашите секторни политики и всеки може да се запознае с тях. Лайт мотива на тази предизборна кампания на национално ниво са образование, здравеопазване, доходи при нас. И има причина това да е така при много от политическите субекти, които заявяват претенции за следващото народно събрание. То е благодарение на това, че това са сектори, в които имаме грандиозни проблеми към момента предвид настоящото управление. Със сигурност обаче, що се отнася до региона, това, което ще продължи да ни вълнува през следващите години е точно Маришкия басейн и Зелената сделка. Аз тук искам да направя едно уточнение, че Зелената сделка и Маришкия басейн не се препокриват, в смисъл те не са въобще едно и също нещо. Зелената сделка е нещо много по-широко обхватно, което както създава своите рискове, предизвикателства пред нас, така и дава някои възможности. Бяха споменати тук иновации, нови технологии. Това е нещо, което всъщност България
може да развива и в национален план, може да развива и тук, но за да се случи това нещо, трябва да има пряка, непрекъсната връзка между представителите на изпълнителната, на законодателната власт, на бизнеса и на хората, които всъщност са пряко засегнати от това как точно се случват нещата. Ние трябва да прекратим и ако Възраждане попадне в следващото народно събрание, ние много строго ще следим как точно се избират партньорите и кой точно определя политиките отвън навътре. Ние искаме да спрем с този лобизъм на наши и ваши и на няколко избрани фирми, групи и организации, които трябва да посочват пътищата, по които да върви целият български народ. Смятаме, че има страшно много качествени, интелигентни и развити компании, които към момента не са допуснати като участник в преговорите. Едно от нещата, които е допуснато като грандиозна грешка и това трябва в най-бърз порядък да бъде поправено, е това, че ние до ден днешен нямаме никакъв адекватен доклад по отношение на това как ще касае прехода в зелената сделка към нашия регион. Още преди да бъде подписан този документ, трябваше да има доклад, който да дава ясна оценка на всички сектори, на екологичния, на социалния, на икономическия и да има яснота как точно продължаваме. Другото, което беше пропуснато да се направи, трябва възможно най-бързо да се случи, е да спрат да се държат тези хора, които са заети в този сектор, защото те са близо 100 000 и косвено, нали, не само пряко. И не касаят, между другото, само нашата област, въпреки че основно са тук и съседните области. Те трябва да спрат да бъдат държани в напрежение какво се случва с тях. Има методи, с които можем да се справим и адекватно да излезем от тази ситуация. Ние във Възраждане и в Старозагорската листа имаме експерти, които се занимават с този проблем. И всъщност ние ще дадем фокус на това. Влизайки в Народното събрание, едно от първите неща, които ще започнем да правим е преразглеждане на тази документация и много бързо нови срещи, които да обхващат по-големи групи хора, които могат да бъдат полезни към това да се справим. Нека не забравяме, че всъщност точно този Маришки басейн осигурява една огромна част от енергийния суверенитет на България. И когато Възраждане казваме, че ние държим България да бъде суверенна страна, ние го твърдим във всяка една посока, включително в енергийната. Така че това категорично за нашия регион е един от приоритетите, които ще работим много усилено. Да, благодаря ви. Да дадем думата и на Райчан Рачев. Какви предизвикателства вие виждате към страната, може би, защото... Аз ще се постарая да съм конкретен за региона в Стара Загора. Правилно е, се обръща внимание на тецовете Марица 1, 2, 3. Аз считам, че управляващите винаги, когато могат, криват от правия път и не спазват българското законодателство. Проблем е, че им го позволяваме. Когато движението на непартийните кандидати влезе в парламента, това няма да бъде възможно. Какво имам предвид? Има закон за нормативните актове, в който се изисква да се прави предварителна, пълна или частична проверка за въздействието. Къде е тази оценка за въздействието, когато България е сключвала някакви международни споразумения и ако е има, някой мислил ли е, като е писал някакви цифри? Все още не е късно по различни други механизми да бъдат блокирани, ако се налага решение на Европейския съюз, защото знаем, че там все още действа принципа на консенсуса. Трябва да се действа решително, енергично, не като бедните роднини, не с провинциализъм, а с необходимото самочувствие. В крайна сметка, ние сме потомци на народ, по чийто календар сме в 7527 година. Тъй, че ние сме много преди сегашна Европа и със сигурност българската държава ще има след много сегашни империи. Другото, което е много важно да се знае, докато болниците са търговски дружества, грижа за здравето всъщност няма да има. И в Стара Загора, и в София, и в Пловдив, и където и да било, където болниците са търговски дружества. Те нямат финансова изгода да лекуват, защото ако лекуват, нямат пациенти, ако няма пациенти, няма парични потоци, ако няма парични потоци, няма печалба и тогава те не са търговски дружества. Но тъй като те са търговски дружества, те няма да ни лекуват и не желаят да ни лекуват. Така че това е приоритет за движението на непартийните кандидати. Стана дума за националния суверенитет, да. Ние не трябва да се отказваме от паричния суверенитет. Управляващите се хвалиха как сме влезли в чакалнята на еврозоната. Това е позор. Това не е повод за хвалба.
ние се отказваме от поредната частица национален суверенитет, а именно паричния суверенитет. И за да не звучи чак толкова абстрактно и защо е толкова страшно, всъщност за всеки един гражданин, все едно къде той живее в България, ще дам много простичък пример. Когато в Германия минаха от Deutsche Mark към евро, цифрите по цените останаха на практика същите. Само че това качи цената два пъти. Мислите ли, че в България няма да е също? Аз мисля, че ще е доста по-лошо. Защото ние, за съжаление, повече внасяме, отколкото изнасяме. Така че отказа от паричен суверенитет означава светкавешно огромната част от българите да обеднеят поне двойно. Веднага. Доколкото до образованието, има дори и такива средства, още от нашето възраждане, които странно защо нашето Министерство на образованието, а също така и инспекторатите по места, а също така и общинските структури за образование не прилагат. То не изисква кой знае какви средства, понякога дори не изисква никакви средства, изисква единствено компетентност и воля. Какво имам предвид? Имам предвид взаимната метода от възрожденските ни училища. Когато напреднали талантливи деца, ученици обучават други ученици и когато учители, примерно, които много добре преподават онлайн, обучават други учители. Какви толкова средства са необходими тук? А това е огромен, на практика неизчерпаем ресурс. Естествено, че са важни заплатите, но ние виждаме и примери на учители, които получават същите заплати като колегите си, но не дават същото качество като образование. Така че нека да използваме наличните ресурси такива каквито са. Ние ми прекрасни деца, ние ми талантливи деца, които продължават да са сред най-добрите в света, въпреки нескончаемите реформи в образованието и въпреки приятелската помощ от Фондация Америка за България, която води до 46% функционална неграмотност сред българските деца. Аз ви благодаря. Да, останаха малко време за заключителни думи. Сега, може би, да започнем с господин Танев, защото има най-много време. Господин Гьоков, вие имате наистина малко... стегнато трябва да бъде. За ограниченото време, аз няма какво да кажа от това, че повече от това, че ние имаме ясна, точна и конкретна програма. Гласувайки доверие на коалиция БСП за България, хората могат да очакват промяна и решение на техните проблеми. Затова на 4-4 с номер 4 в подкрепа на Българската социалистическа партия и на коалиция БСП за България. Очакваме подкрепа. Благодаря ви, господин Танев. Аз ще започна с една тема, която умишлено избягвах и сега ще обясня защо. Да се упражняваме по време на кампания върху комплекса Марица Исток, мисля, че е абсолютно безотговорно. Моето мнение е, че след 4-ти, както се прави и в момента, тогава трябва да говорим вече за комплекса, защото всякакви опити за политизиране, популизъм върху комплекса, единственото нещо, което може да се случи там, е да му навреди. Аз съм сигурен, че всеки един от нас, който е тук, застава зад хората, които работят там и зад националните интереси, но нека да не го включваме точно сега, защото смятам, че ще навредим повече. Това, което искам да кажа аз, е, че листата, която имаме ние, с приоритетите и това, което сме направили, както за областта си, така и за държавата, стои зад нас. И смятам, че листата, която имаме, е една от най-добрите. Затова, ако трябва да спазвам риториката на господин Гьоков, искам да така апелирам за гласуване с бюлетина номер 28, но преди всичко искам да благодаря на колегите за нормалния дебат, да ви пожелая успех в предстоящата кампания и нека да бъде така, че след 4-ти да си говорим отново спокойно и да се гледаме в очите. Благодаря ви. Дай Боже, да дадем наистина за кратки заключителни думи на Искра Михайлова. Добре, финално на 4 април е денят, в който всеки български граждани има властта в ръцете си. Избирайте умно, информирайте се от официалните канали на политическите организации, тъй като живеем в хибридна война. Четете от сигурни източници, гласувайте за който изберете, но гласувайте умно. Възраждане е с номер 5 в интегралната бюлетина. Господин Райчин Рачев, финални думи. Ако изберете да пуснете в урната бюлетина номер 20, можете да сте абсолютно сигурни, че имате в наше лице застъпници и борци за национален суверенитет. В рамките на област Стара Загора това означава, че включително трябва да се държат изкъсо тъй наречените американски инвеститори, но като цяло трябва да се измъкнем от позорния неолиберален преход към небитието, който ни води към освобождаване на жизнено пространство.
Да, благодаря ви за участието. Изтече ни времето. Дами и господа, това беше диспутът от предизборната кампания за народни представители на 4 април в ефира на Радио Стара Загора по темата за приоритетите в работата на 45-тото Народно събрание и предизвикателствата пред Република България в следващите години. Продължаваме с програмата на Радио Стара Загора. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Купуването и продаването на гласове са престъпления.